Община Сандански и Сдружение за Мелник ви канят на 7-то издание на фестивала Златен Грозд. Заповядайте на 10 и 11 февруари в най-малкия български град. Очакваме ви на площада в Мелник, за да запазим заедно традициите живи, виното вечно, хората безкрайни, да споделим красотата на българската народна шевица и песен. Медиен партньор – Фенфолк ТВ.